една хубава песен да изпея. Как би се те свързва тък по реклама? Дай! Точно реклама песничка. Блока. И не е какво да е, до вчера пиех, със Ареза отварях Джони Окър. Рекламата така се страсна с мене, че аз живеех с нея ден и нощ. Но хубавото казват едно време, събудих се веднъж безпукнат кош. Ех, усещам, че е